господине, какво правиш това дъждовно време, пак си тръгнал на некъде, въобще, какво ти става, не мога да за не можеш да си останеш у вас да си починеш? Мога, ама днеска няма как, защото ще бъда лектор и малко се притеснявам за пръв път. Ти лектор ще бъдеш? Да, за първи ще път. Ще даваш лекции ти на студенти? Да, човек, не мога повярвам. В смисъл, ти стана преподавател, така ли да разбирам? Гост лектор. От да. Тебе не съм знал, че преподавател ще стане. И аз. Не съм предполагал, че ще видя в такава ситуация. И аз не си представях. Имам покана от факултета по журналистика на Софийския университет да изнеса лекция, общо взето, за развитие на журналистиката, дигитализация и въобще всички процеси, свързани с социалните мрежи. С две думи, как да успеят младите в журналистиката и така да развиват успешни социални мрежи. Подготвен си за темата, така ли? Знаеш какво ще? Или ще пълна импровизация? Човек, знаеш колко е странно, защото с нощ седа и викам, леле, какво ще говоря час и половина, защото лекцията е по час и половина, какво ще говоря? Ама измислил съм някакви неща, които да са им важни са. Има пред някакви хора ще гледат и ти трябва да кажеш нещо стойностно и важно. Ще се справиш. Надявам се. Ама нещо преговорил ли си преди това? Знаеш ли какво горе-долу ще да, се случва? Да, направил съм си плана, надявам се да им бъде интересно. Ти представяш си Софийския университет журналистика и хората, аз знам, че постоянно подценяват и викат то ли точно ще говори, ама ето той, ще застане и ще каже. Ние днеска ще те документираме, ще има черно на бяло, даже много на цветно ще бъде. Няма да на черно бяло. Да, ще бъде на цветно, да се види, нали, че ти си станал си преподавател. А ти сега, за първи път ли влизаш в университет или си бил и преди това? Аз съм завършил, както съм споделил, три висши съм завършил, политически науки, бизнес, администрация и реклама. Завършил съм три висши в Нов български университет. Но никога не съм преподавал, никога не съм бил лектор да преподаваш. А то такъв е пътя, сега ще станеш асистент, главен асистент. Така, доцент. Така, доцент, после професор, академик. Академик. Нали така? Академик е най-високо. Аз ще чакам академик Борисов да го видя. Академика е най-високо. Живот и здраве тук до 5 години и 10 да се класираш. Няма те за академик. После станеш доктор на науките. Мисля, че за академик трябва да имаш някакви определени години, които да си навършил, не можеш. Или чакай сега, доктора беше преди академика, нали да, така? Бе, доктор да, доктор на науките и после академик ставаш, нали така? Ама ти можеш да си доктор и без да си просто като завърши докторантура, тя след магистратурата, след това докторантура и ставаш доктор. Да, да, точно така. Браво. Така че... А ректор? Е, ректор е друго, това е деца вика шефа на университета. Еми аз ти искам палци, днес ако направиш добро впечатление, може да ти издигнат и за ректор. На Софийския. Всичко е възможно. Ти смятай Софийския в какво ниско ниво трябва да е, за да стана такова ректор. Но... Значи днес ще станеш първо лектор, лектор и после ще станеш ректор. Само една буква трябва да смени, и си ти. По принцип, не е чак толкова трудно, не ми звучи толкова... Човек много се притеснява наистина, притеснено ми, защото... Нали, хората много подценяват и те гледат и казват, той няма какво да каже или той няма какво да направи то или точно. Обаче тази година, между другото, ще станат може би 13-14 години, с които се занимавам с журналистика и 10 години, откакто Стар Репортер се създаде. Но преди това съм бил и в БНТ, в ТВ7, в Нова телевизия, в България On Air, музикални телевизии като Box TV, в сайтове като Frog News съм писал и в списание съм писал, имаше едно B2B магазин, списание образование и още много други места, на които съм писал и съм творил, които хората нали не знаят и те подценяват просто. Само в радио не съм бил. А, бил си бе? На гости си бил? На гости да, ама... Като хост? Като хост? Не съм бил като хост, ама... И ти си имаш това предаване, за какво ти е в радиото? Това е по-добре да има и картина, не само звук. Имах един приятел, Иво, ти го познаваш, който винаги мечта му е било да бъде в... От Бургас? Да, от Бургас, дето винаги му е било мечта да бъде в радио и сега в БНР Бургас. Браво. Да е жив и здрав, но ето хората им, някои имат мечти и за радио по принцип. Там също е много специфична интересна работа. А ти сега беше ли обявил в интернет, че днес ще бъдеш лектор и преподавател? Само на стори. И какви бяха реакциите на хората? Ами между другото, тия реакции, които ми писаха, ми пожелаха успех и ми сложиха там сърца, пръсти. Много добри. Тия, които си ме следват, са добри, но според мен ще има и много хора, които ме подценяват. Ще кажат, то ли точно, то ли по дискотеките, това и онова. Знаеш, че има такива хора, но... Ама ти все пак днеска не си отишъл да им взимаш интервюта на студентите, ти ще преподаваш и ще ги учиш на нещата от живота. Ами, и ще ги тласнеш към светлото бъдеще, нали така? Надявам се да е светло. Да. Не бе, надявам се. Днеска да го снимаш хубаво, защото според мен е по-интересното е
какво ще се каже на лекцията? Тоест, според мен на хората ще ме по-любопитно как ще мине една такава, така да се каже, лекция. Защото те си, всичките се чудат, нали, както казвам, за десети път, толкова ще говори и това ще бъде по-интересно. Така че твоята задача също не е лесна. Абе, не е като твоето, в принцип. Аз съм си добре отзад. Не искаш ли ти да лектор да станеш? Не. Нещо. Нямам никакво желание. Аз даже едно време спомням, като трябваше да изнасяме при някакъв проект на дъската или такова. Аз винаги се скатавах, някак си минавах метър, колегите викам, ние сме тук в екип, викам, те ще представят и така не излизах. Значи цялото ми следване беше, един път не съм излезла на дъската да говоря нещо. Много мразех да се обичам. Защо се скатава така? Не обичам да, да ме гледат. Некви само те следят какво правиш и ще сбъркаш. Такова е напрегнато, да. Напрегнато е, напрегнато. Да, следят те постоянно и ако сбъркаш, ти се смеят. Да, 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 да. Затова... А ако не сбъркат, обаче си трат, няма да ти кажат право, много добре се справи. Е, това ти е по дефолт, ти трябва да се справиш, нали? Но ако сгафиш, не е по дефолт, тогава винаги си сгафил. Точно така. Да. Ами, господина, ще се видим след малко пред стаята. Ако нещо запеснеш, аз ще ти подхвърлям отзад някакви верни отговори, не се притеснявай. Верни отговори, добре. Да, ще ти кажа. Добре, еми начин. Всичко, ако запечеш само свирни и кажи, дай някой верен отговор, кажи, аз ще ти го потвърва веднага, не се притесняй. Готов съм, пиштова съм си го взел. Ами, значи, джоба ми е. Ще се видим след малко. Айде. Господине, къде се намираме, бе? Тука римски колони има вътре. Намираме се, сграда е това. Намираме се в Софийския университет, факултет по журналистика. И днес, както казахме преди това, дойде момент за тази лекция с младите студенти. Тоест малко... ти ще преподаваш? Да, ще преподавам. Малко се притеснявам между другото, ама... Надявам се да се справя добре, то си личи съм леко напрегнат. Айде да се качаме нагоре. Установката е тежка, стените са мрамори. Между другото... Между другото... Да, архитектурно изглежда... е доста красива. Изглежда си като за притеснение. На висше място отиваш, внимавай. Искам да се представиш на ниво. Дали ще стане обаче? Надявам се. Ти ще помагаш ли? Не мога, аз съм отзад, трябва да управлявам техника. Но най-важното е, че това цялото нещо ще го заснеем и ще покажем нещата, които ще покажем нещата, които кажа, за да не се чуят хората толкова ще говори. Тоест ти ще покажеш, той е този преподавател, има ли почва у нас, така ли? Да. Днеска, за първи път. Да, точно така ще направя. Да, ама и виж, витражи има горе, леле. Много е яка сградата, да, човек. Да, е, си, че е правена едно време. Ние сме на последния етаж, между другото, така че... От високо започваш, от високо. Най-лесно да се пада от високо, да ти от кажа. От високо, от първия път и от високо. Това е хубаво. Тук е имало предизборен дебат. За сега съдбата е на твоя страна. А това, отвореното, е стаята, в която... в която днес ще се видя с студентите, така че... Надявам се да мине всичко нормално, много се вълнувам между другото и ще се видим след това. Значи там е, давай направо влизай, аз ще снимам за тебе. Ох, не искам, притеснявам се. Сценична треска ли? Да, искам да си влезе нормално, ти си ме снимал. Давай, давай, влизи направо. Не, бе. Абе, направо влизи. Добре, аре. Аре смело, не го мисли. Само виж тук факултет на студентски съвет пише. Аре. Внимай само не се така. Маре, пожелай ми успех и... Дълбоко въздух, бе. Айде. На свобода си вече. Господин, лекцията премина. Човек, казвам ти, много се бях напрегнал. Много е трудно. Не ти личеше, между другото. Ама много ми беше притеснено, защото всичките студентите слушат и трябва да кажеш нещо, в което да им е от полза. Пък... те са чували толкова много неща, че направо ми писва и да не стане обратното, то достатник няма ли да си ходи. Но мисля, че мина добре. Най-важното е, че заснехме тази лекция и много държа да я качим, за да покажем на хората какво съм казал. Успях някакви лични неща да споделя и се надявам, не знам какво мислиш, но мисля, че добре е мина. Значи беше сурова лекция, между другото, за истините в живота и колко е трудно. Надявам се да не си ги депресирал хората, но така, да, малко оплашени изглеждаха по едно време, така се бяха изпънати назад. Направо ги беше строил като в концлагер, но мисля, че с крайна сметка така с по-суров тон ще им дадеш по-добър стар живота, да знаят, че не е шега работа, че трябва да се стегнат. Да, но беше строг преподавател. Отия с дървената пръчка, където ги щапаш. Скандален човек си ти. Да, да. Благодарим на Софийския университет за поканата, наистина.
огромно уважение и удоволствие беше да съм тука и се надявам пак да ме поканите наистина. Благодаря от сърце. Айде следващия път в Харвард ще те гледам. Добре. Имаш и връзки там? Да.